Днес хванах страхотно движение на NASDAQ и искам сега да ти покажа защо влезнах там и какъв беше моя мисловен процес Order по filled. време на цялата сделка. Първото нещо, което имаме е орба. Той се образува от първите 3 кендала на 5 минути. Тоест, това са първите 15 минути от началото на сесията. Тук съм си отбелязал този Fair Value Gap, който е дал една реакция. Тук съм си отбелязал другия Fair Value Gap, откъдето всъщност е тръгнало цялото движение по време на Азията и чак сега се връщаме при него. Да видим какво ще стане след като имаме орба. Голям кендъл надолу, върна се и тук си казах, окей, това ще е добър момент за купуване. Обаче следващия кендъл отвори нагоре и бях доста сигурен, че ще купувам, но много бързо той слезна чак додолу. След като пробихме този Fair Value Gap, баяса тотално ми се промени, затворихме кендъл под орба, пробихме този Fair Value Gap, сега този Fair Value Gap всъщност стана Inverted Fair Value Gap и това, което искам да видя, е някакъв ретест и реакция. Да видим дали ще я получим. Добре, тук имаме някаква реакция, но просто един зелен прибран кендъл с Wick не ми е достатъчен. Ето това чаках аз, черен кендъл, който ни потвърждава, че всъщност ще ходим надолу. Тук влезнах на шорт. Стопа ми беше тук отгоре. Типито ми беше на 2R. Тук някъде долу. Да видим как се развива. Тук малко взега се притеснявам, но като видях този голям черен кендъл, това беше достатъчно потвърждение и бях почти сигурен, че ще ходим надолу. Плюс това искам да ви покажа нещо друго. Тук отстрани може да видите едночасови свещи. Виждате предния час, а този час, който сега сме, той отиде чак догоре и вижте колко много се е прибрал. Ако успеем да го флипнем, 100% продължаваме за надолу. И ето точно тук удари TP-то, прекрасен трейд, плюс 2R, използвайки ORB, Fair Value Gap, съответно Inverted Fair Value Gap. Искам да знам, ти успя ли да хванеш нещо и ако да, пиши в коментарите какво.